Здравейте, уважаеми зрители! Започва седмицата на екран. Аз съм Красимир Кънчев. Точно в 18, както всеки понеделник, така и днес поставяме началото на нашето предаване. И аз и екипът ви благодарим, че отново ни гласувате доверие и през следващите 2 часа ще бъдем заедно. Както всеки понеделник, така и днес. Надявам се, ще оправдаем вашето доверие. Целият екип на телевизия Шумен се е постарал да подготви интервюта, репортажи, които ще са интересни за нашата аудитория. Така че настанете се удобно пред телевизионните екрани. Надявам се, сте успели добре да си починете през уикенда. И сега в средата на зимният месец февруари, който отново ни показва топло и слънчево време, сте заредени с положително и добро настроение и сте готови за седмицата на екран. Започваме, заедно сме до 20 часа. В началото на новата година в Шумен започнаха провежданията на различни събития и мероприятия от различен характер. Затова и в началото от днешното предаване ще обърнем специално внимание на едно от тези събития. Няма никой в студиото, няма да провеждаме интервю тук днес в седмицата на екран, за да обърнем внимание на едно традиционно събитие, което през последните 9 години се утвърди като един форум на професионалисти от сферата на денталната медицина, което Шумен домакинства. През почивните дни в Шумен се състоя 9-ият форум. В него участваха 260 стоматолози от цяла България, а в съпътстващото изложение, което винаги се провежда заедно с форума, бяха показани нови медикаменти и дентални технологии. Организатор на събитието бе Българският зъболекарски съюз и в частност Шуменската му организация, разбира се. Вижте интервю с председателят на Българския зъболекарски съюз, който бе в Шумен, доктор Николай Шарков. Той е ковчежник на Световната дентална организация. С него разговаря колегата Станчо Пенчев. Нека видим интервюто в днешното предаване. Разкажете ни нещо повече за историята на вашата организация Български зъболекарски съюз. Тя е много интересна. Наистина е много интересна, защото 1905 година в славянска беседа в София се събират 18 ентусиасти, зъболекари, които зъболекари са завършили в почти всички държави европейски, където се е преподавало зъболекарство, включително и Русия, включително и Цариград. И те основават Български зъболекарски съюз 1905 година. И това е една от най-старите организации съсловни на зъболекарите в Европа. Не визирам само Европейски съюз. Може би по-стара от нас е тази на Великобритания, по-стара от нас може би е тази на Франция, но другите държави не се гордеят с такава история. Историята е бурна, даже ние имаме издадена една хубава книга, която е история на Българския зъболекарски съюз. В нея има много спадове, много възходи, много интересно да се чете. И виждаме, че Българския зъболекарски съюз в края на краищата винаги е спазвал няколко неща. Първо, етично отношение към пациента. Второ, латинското правило да не се вреди на пациента. Трето, да се даде качествено лечение. Сега го наричаме услуги, защото така фигурираме в документите на Европейския съюз, което е малко обидно. Четвърто и най-важното, да защитава съсловието си. Защото прекалено много институции се втурват да правят промени в здравеопазването, като по някой път не се допитва до съсловните организации, на лекари, зъболекари и така нататък. След 45-та година, даже малко по-късно, към 60-те години, Българският зъболекарски съюз е ликвидиран и е заместен от профсъюза на здравния работник. От профсъюзи. Но отново бе възстановен 1999 година с закон. Той закон е и за Съсловната организация на лекарите и Съсловната организация на стоматолозите. Тогава така се наричахме. И в този закон са изборени нашите основни постулати. Част от тях казах. Но тези, които ще допълня, това е етичен кодекс, който крие в себе си деонтологията. Това е отношението между колега-колега, колега-пациент. Освен това имаме контролна комисия, която следи дали всяко наше действие е законосъобразно и уставосъобразно.
и редица други дейности, като една от основните дейности, която бе въведена, това е преговори с Националната здравноосигурителна каса, защото по същото време се въведе задължителното здравно осигуряване, което ние с чест го правим и до днес. Имайте предвид, че съсловните организации са неправителствени организации. Ние се самоиздържаме, никой не ни издържа от никъде, особено лекарите по дентална медицина. Ако си спомните началото на реформата, извънш казаха на всички лекари по дентална медицина, с една дума, оправите се сами. И ние се оправихме. Това коства много на много от нашите колеги. Те трябваше да теглят банкови заеми, да залагат имущество и така нататък, но все пак това е една професия, която ти дава възможност да живееш добре. Никой зъболекар не е станал милионер с две ръце и това няма как да се получи. Но инвестициите са огромни. И аз скоро пред Радио София направих едно изчисление, елементарно. Един добър кабинет, с който да започнеш своята дейност, има стойност между 100 и 120 хиляди лева. За някои от вашите зрители, това ще знае какво означава това. Нищо не означава това. Не означава. Ние сме малък и среден бизнес, който дава 12% от брутния вътрешен продукт, което никак не е малко. Но сме инвестирали за болекарите, визирам само тях, сме инвестирали 10 хиляди за болекари по 120 хиляди лева, прави 1 милиард и 200 милиона лева. Хайде да ми кажете кое предприятие, това е риторичен въпрос, е дало такава инвестиция за развитието си. А ние сме инвестирали, за да даваме здраве на хората. Това не е лозунг, това го правим. Това го правим ежедневно. И аз съм доволен, че пък днеска съм на една от много важните дейности на Българския зъболекарски съюз и неговите 28 районни колеги. Ние днеска сме в град Шумен, в районна колегия на Българския зъболекарски съюз Шумен, където се провежда и вече от вчера започна 9-я национален форум по дентална медицина в България. За което благодаря на организаторите. Благодаря на доктор Велинова, която е председателя на управителния съвет на районната колегия. Благодаря за ентусиазма им, за доброволчеството им, за отдадеността им към колегите, не само към професията. Те ги познават. Гражданството на Шумен ги познава много добре, защото те са едни от водещите лекари по дентална медицина. Няколко пъти повторих лекари по дентална медицина. Смених от зъболекари, стоматолози, лекари по дентална медицина. Ами препани камък за влизането на България в Европейския съюз беше наименованието стоматолози. И ние изрично трябваше да сменим нашето име. Дойдоха емисари от Европа и такива имена ни предложиха, че ни настръхнаха косите и пратихме една малка делегация в Брюксел, която се срещна с комисаря по здравеопазването и ние казахме, ние ще се казваме лекари по дентална медицина, ако искате наистина да не се казваме вече стоматолози, защото има особености в тази дума в Европейския съюз. И сега сме лекари по дентална медицина, а нашата професия се нарича дентална медицина, официално. Какви са проблемите на зъболекарския съюз и на зъболекарите у нас и разбира се, какви мерки трябва да се предприемат, за да се решат те? Веднага ще ви кажа, това е свръхрегулацията. В нашата професия, особено в Европейския съюз, има свръхрегулация на Европейския съюз. От момента, в който трябва да създадеш кабинет, ти минаваш по закона за устройство на територията, който ти налага сумати правила, които не съществуват в други държави, членки на Европейския съюз. Кабинетът е задължително на първия етаж на дадена сграда, освен ако не е офис сграда. Задължително живеещите трябва да ти одобрят да има зъболекарска, за да има подходи, специални подходи към кабинета, да има специални условия за изграждане на кабинет. Определена квадратура, определени условия за сервизни помещения, определени условия за баня и туалетна и така нататък. От ЗУТа нататък, Закон за устройство на територията, следва редица други регулации.
Ти трябва да минеш през институциите на Министерството на здравеопазването, които да одобрят всеки един детайл от това, което е в кабинетите. И като казах свръхрегулация, изведнъж решиха, че нашите стерилизатори, като си вършиха много хубава работа, трябва да бъдат заменени с автоклави, касаещи всички професии. Хайде да влезете в извън нашата професия. Някъде да видите дали навсякъде има автоклави. Нашите колеги работят с автоклави и сега ще използвам техническия термин тип Б. Значи свръхмодерни автоклави, които вакуумират и при 130 градуса стерилизират инструментариума. Или така, те са детайлите как да работи един кабинет. Обаче извън тези детайли, следващото е тежки преговори с Националната здравноосигурителна каса, която не знам дали зрителите знаят, но тя е обществена организация. Тя е организация, която се издържа от нашите вноски, здравни вноски, от обществото. Ема, какво стана напоследък? Напоследък стана така, напоследък пред последните 15 години, че парламента и Министерството на финансите първо и след това парламента, а най-накрая Министерството на здраве, решават колко ще бъде бюджета на Националната здравноосигурителна каса според постъпилите вноски, други съображения, даже една година 1,800 млн. Бяха взети от здравното осигуряване, ако помните този момент, което беше абсолютно незаконно и никой не получи заслуженото си. И тази обществена организация за мен е държавна организация. Нека някой дойде да ме оборва. Така. И тези преговори не са лесни, защото се касае за бюджет за здраве. Но как се подхожда в едно министерство, което отговаря за финансите? Там към здравеопазването се подхожда по същия начин, как се подхожда към сектори в икономическия живот. Счетоводно. А здравото не е счетоводство. Значи тези пари трябва да бъдат дадени за здраве. Защото при нас нещата са ясни. Колегата свършва дадено лечение и той получава пари за това лечение. В тези пари толкова малък е процента труда и за това нашите българи от чужбина идват да се лекуват в България, когато имат отпуска, и затова чужденци предпочитат България да се лекуват и започна един дентален туризъм, който има своите особености. Идват в България, лекуват се, защото знаят, че първо е качествено и второ е евтино. Еми как няма да е евтино, като нашия труд е най-евтин? Но ние се съобразяваме и имаме и социална роля. Ние не можем да надскочим нивото на платежоспособност на нашите пациенти. И затова даже в устава сме казали, цените ни по каса се различават от пазарните цени. Пазарните цени всеки може си определя, но по каса са тези цени. А напоследък най-големият проблем на Българския зъболекарски съюз е опита да бъде наложена Национална здравна информационна система в здравеопазването, която Национална здравна информационна система, това, което беше изработено, аз вече го нарекох недоносче. Бе разработен един софтуер продукт, който ако беше стварен върху главите на лекарите по дентална медицина, всички щехме да ридаем с кървави сълзи, тъй като не бяха спазени основни правила, които ние сме ги заявили още преди 2 години при едно от редовните правителства. Правилата бяха да се изработи със съдействието и одобрението на представители на Българския зъболекарски съюз. Парламентът имаше една кръгла маса в края на миналата година и това го казах на представители на информационно обслужване, които, няма да използвам определение, заявиха, че работят прекрасно с съсловните организации. И аз бях удивен и ги питам, бе, хубаво работят с съсловните организации ми. Българския зъболекар съюз, посочете ми кой работи. Това беше риторичен въпрос. Викам, никой не работи, освен това, вие си работите нещо там за денталната медицина, но това не е адекватно. И за пример ще дам. 2000-та година се заговори за австралийска класификационна система на заболяванията. И тази система много я харесаха наши ръководители тогава, здравеопазването, защото направиха така известни командировки наляво, надясно в Сидни, Мелбърн и столицата на
Австралия, Камбера. И най-накрая 2011 година, значи 11 години по-късно, взехме, разписахме споразумение с Департамента по здравеопазване на Австралия, на Австралийския съюз и Министерството на здравеопазване в България. Да я вземем тази система, да я ползваме. Ема, аз се нося в чанта си, аз се хванах за главата. Тя е неприложима в наши условия. Освен това, тя беше за диагностично свързани групи, но вътре има и сектор дентална медицина. Освен това, ние днешно време говорим за електронно досие на пациента. Европейско. Добре ли е? Европейско-австралийска система. Ами в Европа, като се огледа човек, в Естония работят по една система. В Финландия работят по друга система, класификационна. Германия по трета. В Франция четвърта. Ама никой не използва пък австралийска или някаква друга система, която е от далечните земи. За да стане такава, да има единно досие на пациента, европейско единно досие на пациента, касаещо здравето му, то трябва да бъдат адаптивни системите една към друга и накрая да се примените. И хвала Богу, че този служебен кабинет, министър Меджидиев и заместник министър Златанов и най-вече министър Меджидиев, се намесиха адекватно и бързо за решаване на проблема. Но как? Пак Българският зъболекарски съюз беше двигател. Не информационно обслужва. Информационно обслужва, когато министерството не извика тогава. Еми да, той ги извика. Той се обади на министъра на електронното управление и веднага дойде началника на информационно обслужване в кабинета и засрещна се с хората, които сме определили за работа. Така наречена контактна група, определена още ноември месец, миналата година. Сега се състоя срещата на 13-ти с ръководството на Българския зъболекарски съюз и буквално седмица с това януари. А системата трябваше да влезе от 1 февруари. Е, сега сме... Кой февруари? 11 февруари. И 11 февруари тая система не влезе. Как да влезе? Казах ви недоносче думичката, нали? И сега се работи по тая система вече както трябва. Така че, колеги, трябва да бъдат спокойни. Надзорният съвет на Касата за пореден път отложи тая система за 1 май. Дай Боже до тогава да бъде изработена адекватно, защото има няколко стъпки. Изработваш продукта, пробва се, не се хвърля на всички заболекари, пробва се в определени лечебни заведения, след пробата се обучават лекарите по дентална медицина как да работят с Националната здравна информационна система и след това започва работата по нея. Има и още един основен момент. Вие ежедневно трябва да отчитате всичко свършено от Националната здравна информационна система. Чакайте ви, ние не сме GP-та. При нас се влиза, започва се лечение, ама това лечение има етапи. И какво да отчитем? Той влезе, аз започнах лечение. И това ли да се отчита? Не. Национална здравна информационна система означава завършило, оздравен процес, приключил процес. И затова ние трябва към Националната здравна информационна система да подаваме данни винаги в края на месеца, когато се отчитаме и към Националната здравна осигурителна каса. Виждате колко елементи. А да не говорим, че австралийската въобще няма да бъде приложена, защото противоречи на закона. Противоречи на член 66, много хубаво име, като път 66 в Съединените американски щати. Член 66, където е казано. Ползва се кодовата система, която работи в страната, а ние от 2000-та година работим с определен тип кодова система, която върши прекрасна работа по задължителното здравно осигуряване. Освен това, дайте за всички заболекари ще го въведем. Как ще го въведеш за всички заболекари? За 7000 може да ги въведеш. Толкова имат договор с Касата. Не останалите 3000? Що ги намествате в един процес, който ще бъде доста сложен? Дайте първо да видим какво става по задължителното здравно осигуряване, как работи всичко. Па след това вече ще се решава нататък, защото в наредбата е казано. И в наредбата има едно много весело място. Това място се казва, всичко се пази електронно. В облак ли, в сървър и най-вероятно сървър. И като се пази електронно, обаче ще трябва да разпечатвате амбулаторния лист на пациента. И разпечатаната документация трябва да се пази 50 години след смъртта на пациента. Бе, той лекар е по дентална медицина, лекар е заминал от този свят, тая документация, как се съхранява, къде се... Разбирате, 50 години след смъртта на пациента. Това е весел момент. И тук трябва да има разяснение. Защо 50 години? До сега беше условието 5 години да се пази дадена документация. Сега извънш става 50. Не е печатна грешка. Разбирате ли, дори наредбата има места много сериозни за корекции.
и то разумни корекции. И това е. Но проблемите в България, бих казал, че от, вече от глобална гледна точка, защото съм и ковчежник на Световната дентална федерация и съм член на изпълнителното бюро, освен че съм член на борда, а член на изпълнителното бюро означава трима избрани, президент, бъдещ президент и ковчежник и изпълнителният директор. Четири човека сме на върха на политиката в денталната медицина. Свърхрегулация съществува предимно в Европейския съюз. В другите континенти нещата са по-спокойни и по-ясни. Има континенти, където регулацията е относително понятие. Това са континенти, в които нещата са по-спокойни за заболекаря. По-лежерни, ще използвам френски израз.